децата от първи до четвърти клас. Опасявам се, че те вече са много по-добре от нас тази област. Ами аз не знам, тези деца не ги научим да пишат и четвърт по традиционния начин. Дали тези студенти, които ще играят с смартфон и таблет в университета, наистина ще бъдат на образователните изисквания, които са нужни на университетите. Защото картината на излизащото образование не е все пак толкова оптимистична. Това, което аз искам да представя тук, е свързано повече с една от посоките на развитие с ученето през целия живот. Да, за да няма това разделение между поколенията, технологично по-грамотни и по-неграмотни, обществените библиотеки са припознати от един си известен благодетел, Бил Гейтс, който чрез своята фондация Глобални библиотеки от 20 години подпомага развитието на обществените библиотеки като центрове на местна точност. Воден от разбирането, че хората се раждат равни и имат равен шанс на образование и развитие, той решава да подкрепи тези обществени институции, като създаде възможност да потребителите имат достъп до интернет и съответно да бъдат оборудвани с компютри обществените библиотеки. В първите години, както виждате, той подкрепя библиотеките в Съединените щати и всички от вас, които са имали възможност да се запознаят с системата в библиотеки в Съединените щати, ще видят, че те наистина са от това трето място за потребителите след дома и училището. Библиотеката е елемент от неформалното образование. От 15 години той започва да подкрепя такива програми и в други страни, и България е една от тези страни, които бяха подкрепени в периода 2008-2011 година от програма Глобални библиотеки в България, която се планирате, както виждате, Министерството на културата като водеща организация, Министерството на транспорта и информационните технологии, Националното сдружение на общините, Българската библиотечна информационна асоциация и ПРООН беше изпълнителната агенция. Какво постигна тази програма в рамките на тези 4 години? Тя даде възможност на 960 обществени библиотеки в 911 населени места в 260 общини да получат достъп до компютри и интернет. А това е 98% от територията. Основен плюс на тази програма беше, че тя достигна до малките населени места. Когато подбирахме библиотеките, наша цел беше да бъдат включени такива библиотеки, които са разположени в селца и малки градове, където нямат хората възможност да имат лично персонално компютърно устройство вкъщи, в дома, така че библиотеката за някой от тях беше единствено място за такава интернет свързаност. Това е малко статистика. Бяха доставени над 13 000 компютъри, софтуер дарен от Microsoft Office пакета. Достъп до интернет беше осигурен от общините и съответно от самата библиотека, в зависимост от възможностите. И така, програмата изгради една децентрализирана ИКТ структура и внедри софтуер за мониторинг на компютрите, така че да може от програмата да се следи какво, как и колко време се използва в страната, за да се проследи ефекта от този свободен достъп до интернет, който даде възможност за всички граждани на програмата. Едновременно с това програмата не разглеждаше интернет свързаността само единствено като възможност за достъп до глобалната мрежа. Библиотеките са елемент от неформалното образование и от ученето през целия живот. Така че се работеше върху развитието на електронни услуги, които да бъдат предоставени чрез обществените библиотеки. Виждате тук няколко от основните направления, в които се работеше. И за това нещо стоят примерно такива чисто практична помощ от страна на учените библиотечни специалисти към съответните ползватели на обществените библиотеки. За голяма част от хората беше
това нещо може да стане в всяка една малка библиотека, която е обхваната в тази програма. Както знаете, всяка програма има край. 2013 година програмата свърши, но този път нашата държава реши да подходи по малко по-различен начин и да се опита да осигури устойчивост на този проект. И отново същите партньори решиха да създадат фондация Глобални библиотеки в България, като партньор този път беше привлечен и Съюза на народните читалища, тъй като 92% от библиотеките, които подкрепя програмата, бяха в читалищните библиотеки, които са елемент от читалищната страна. Съответно има свои органи. Основната цел на фондацията, нейната мисия е такава, каквато е и на глобални библиотеки в световен план, а тя е да приобщава гражданите на всяка една страна, в случая на българските, към информационното общество, като повишава качеството им на живот и насърчава гражданското участие. Виждате нашите цели, те са основно свързани с това, че библиотеката като институция осигурява равен и свободен достъп за всички до знания и информация и в случая чрез тази програма до технологии и там за услуги за гражданите. Услуги, които разработват самите библиотеки, услуги, които ще бъдат елемент от електронното правителство, но ние подготвяме нашите библиотеки те да бъдат онзи медиатор между услугите на електронното правителство и крайния потребител, който не трябва да го надценяваме, не винаги има нужните ИКТ умения. Сега ще ви представя накратко резултати от едно изследване, което проведохме заедно с ТНС по поръчка на Bill Melinda Gates в края на 2014 година, тъй като най-добре следват от работата на една организация говорят изследванията. Това изследване беше национално, но се проведе в 4 страни, за да се види след края на програмите какъв е ефекта от дейността на програмата. Бяха изследвани, както виждате, над 1500, около 1500 потребители, като това е национално представително проучване. Обхващат се не само ползватели на библиотеките, а и граждани. И целта беше да се провери доколко са приобщени към дигиталното общество българските потребители, как ползват предоставената техника, какво е тяхното въздействие върху образованието, комуникацията, икономическото развитие, здравето и ползването съответно услуги на електронното правителство, доколко ги има. Както виждате, основни ползватели, това не е изненада, на библиотеките са жените и младите хора от 15 до 25 години и по-силно е ползването на обществените библиотеки в градовете, отколкото в селата и изследването на читателските нагласи, което беше проведено от професор Кьосев в края на миналата година, показва същото, че в градовете живеят не по-интелигентните, но по-образованите, по-заинтересованите хората, които искат по един или друг начин да се развиват, четат и се усъвършенстват. Докато селата по една или друга причина, те са по-малко обхванати от тези процеси. Надявам се, че се вижда, но така иначе презентацията ще бъде елемент от сборника, който ще бъде издаден след това. Това, което е важно да се отличава, че всъщност ако от четящия човек, който ходи в библиотеката, за да си вземе книги за домашно ползване, ходи веднъж в месец в библиотеката, то хората, които ползват компютри, ходят един път минимум седмицата, понякога и няколко пъти. Така че взаимовръзката между заемането и традиционното четене на книги, списания и други носители на информация с възможността, че библиотеката включи като елемент от своето обслужване и електронни услуги, достъп до компютри,
увеличава многократно възможностите, които библиотеките предоставят и съответно ползваемостта им се повишава. Както виждате, това е основно до ден днешен българския потребител, може би защото и част от библиотеките, за съжаление, трябва да кажем, че не разполагат с нужната и къде е инфраструктура, за да могат да бъдат адекватни на нуждите на потребителите си, ходят за ползване на традиционни източници на информация, но непосредствено след това са и ползването на технологиите. Това, което е изключително важно, може би всички да знаят, че ден днешен, може би образователното министерство трябва специално да върне внимание, защото обществените библиотеки са елемент от съвличане на културното министерство. Но обвързаността на учебния процес и това, че обществената библиотека дава възможност там, където няма училищна библиотека, защото те изчезнаха в течение на годините по една или друга образователна реформа от 2800 библиотеки. Към днешна дата знаете, че има около 560 библиотеки в училищата, което се отчита като грешки в новия закон за средното образование. Мисля, че това ще бъде коригирано, но това, което припознават в библиотеките децата, студентите, това са възможността да си готовят домашните и да намират материали, които са им помощ на учебния процес. Тези материали не трябва да бъдат непременно книжни, разглеждайки ги в цялата палитра от информационни носители, с които разполага една библиотека, която има повече възможности и съответно и абонаменти за различни бази данни, които имат вече големите библиотеки. Така че библиотеката обществената трябва все повече да се разглежда като този елемент от образователната инфраструктура на неформалното образование и ученето през целия живот. Това, което е важно да се знае, че за 35% от българските граждани достъпът до интернет и до ИКТ в обществената библиотека е единствената възможност за такъв достъп. И виждате, че сред безплатните места за достъп до интернет за хората, тя е на първо място. Това, което повечето потребители отчитат, че срещайки се за първи път с компютър в библиотеката, те са развили своите компютърни умения. ИКТ уменията са, знаете, едни от ключовите компетенции, които се изискват. И тук е мястото да се ползват възможностите на обществените библиотеки да правят такива обучения за граждани, които по една или друга причина в процеса на своето образование не им се налагало да ползват компютри. Визирам хората, които са на възраст над 40 години и по една или друга причина им се налага да се преквалифицират, да придобиват нови умения, да не говорим за социализацията на хората 65+, които пък това им е единствения шанс да общуват със своите близки и за първи път да разберат какво е това интернет. Може би се успивате, но ние трябва да мислим за всички възрасти. Аз уважавам образователния процес, но обществото е една симбиоза от личности и хора и за да живеем в хармония, то трябва да се грижим за всички групи. Смисъл, аз никак не искам да изключваме тези по-възрастни хора, които обществото по една или друга причина фокусирано върху основни проблеми, забравя за тях. Това, на което учат библиотеките хората, как да правят търсене в интернет, изключително важно умение, което ще ни е нужно все повече, тъй като информацията, която се генерира, е огромна, ежеминутно, ежесекундно едва ли не, и да се развива практическо умение за правилно търсене или оценка на съдържанието, до което се достига, е изключително важно. Учебните заведения, съответно библиотеките влагат ресурси в това да поддържат ниво на знание в служителите, така че те да могат да бъдат общи помощник в ориентацията в информационните посоки на всички потребители.
библиотеката се ползва и за култура, и за развлечение. Но това, което е най-важно и в което ние инвестираме, е, че за основна част от тях смята, че ползването на обществената библиотека е подобрило резултатите им в училище. Не знам дали за тази практика дали съществува в някои български университети, поне не съм чула, но на Запад е Германия, в Съединените щати има персонален библиотекар през първата година от следването на студента. Тоест той има като навигатор в света на информацията и проучванията показват, че на тези първокурсници резултатите в изпитните сесии са с от 25 до 30% средно по-високи, отколкото на тези, които сами се оправят и по една или друга причина не ползват библиотеката, въпреки че там тя е задължителна, както е библиотеката. Това е онази добавена стойност, която имат обществените библиотеки и все повече се налагат като място за срещи, за комуникация на хората. Не мисля и не трябва да живее само единствено виртуално. Живото общуване трябва да бъде елемент от нашето ежедневие и да го търсим. Ако искаме наистина да имаме едни можещи пълноценни успехи хората. Електронното управление, колкото и да, как да кажем, да върви с бавни темпове в нашата страна и услугите, които се предлагат от страна на администрацията да не са големи, малкото, които ги има и ги ползва библиотеките, показва, че удовлетвореността на ползвателите е изключително висока от това, че имат възможност да се информират и да правят различни справки. Само за пример ще ви дам, че община Симитли, която е инвестирала над 280 000 евро, за да направи всичките си услуги онлайн, оказва се, че има потребление от 0,5%. И това е само единствено, защото общината, правейки в електронни формуляри на всички документи, които са необходими, не са осъзнали, че биха могли да използват обществената библиотека като място да разяснат на гражданите как се ползват тези формуляри. Най-малко те ни помагат в първото допълване на тези формуляри. На последната среща, тя е 16-та, не последна, поредна за администрацията, електронното управление и мястото на общините и говорихме с кмета на Симитли и той обеща, че ще отиде и наистина ще потърси онзи диалог с библиотеката и с гражданското общество, така че наистина тези инвестирани средства и тези създадени услуги реално да бъдат използвани от хората. Това, което за мен е изненадващо, но е факт, може би мястото, това, че много хора приемат на доверие с цялата информация, която е на интернет, въпреки че здравните сайтове, които се добират в обществените библиотеки, как да кажа, са подбрани от специалисти и те съветват хората да не се доверяват на всяка една информация, но удовлетвореността от това, че си прочел и си намерил съвет на здравна тема и това е подобрило здравето, в голяма част от отговорилите виждате, че е изключително високо. Над 80% от хората смятат, че ползвайки здравна информация онлайн през обществената библиотека, това по някакъв начин е подобрило здравната статус. Сугестирането може би има изключително и пък източниците наистина са толкова надежни, че не се налага да ползват и лек. Да. Това, което програмата отчита като успех и фондацията съответно също, тъй като библиотекарите продължават да работят с агенциите по заедостта по места и да разпространяват информация за свободни работни места и обучават потребителите как да си правят и как да кандидатстват на работа, как да се държат на интервю, показва този ръст на хора, които са кандидатствали онлайн, използвайки услугите на библиотеката и да намерят обяви.
статистика на успешно кандидатствани, хора, които очакват и съответно такива, които не знаят какво се е случило. Това са едни малки факти за 234 000 от населението, което ползва библиотеките. Това е единственото място за свободен достъп до интернет. Съответно, виждате за над 270 000 имат възможност да си търсят работа и съответно 89 са спестили пари от използването на интернет, т.е. не се е наложило да пътуват от населеното място до градския център, да извършат някаква административна справка. Икономическата стойност на внедряването на ИКТ технологиите в обществените библиотеки, това е основна цел на Фондация Глобални библиотеки, да доказваме чрез такива проучвания необходимостта да се инвестира в обществените библиотеки в цялата страна, които са 2800 действащи, като 2600 това са читалищните библиотеки, а другите са общински регионални. В програма Глобални библиотеки от нея са изключени училищни университетски библиотеки, те са елемент от друга система. Ние подпомагаме основно обществените библиотеки. Това, което е изключително важно да се знае, че за потребителите от селските райони и за етническите малцинства обществената библиотека е на 70% единственото място за достъп до ИКТ. И радостта, която може да видите в очите на едни родски деца в едно малко село, за първи път могат да си играят на компютър, е това удовлетворение, заради което ние съществуваме и работим. Това е визията. Това е визията на глобални библиотеки на фондацията Bill & Melinda Gates, която сподели фондация Глобални библиотеки. Библиотеката да бъде център за местната общност, независимо с каква цел ние отиваме с нея. Благодаря ви. Госпожа Таранова, която обърна нашето внимание върху ролята, предизвикателството и значението на библиотеките в процесите, за които дискутираме, и особено на публичните библиотеки, които действително имат мисията да работят за всички категории граждани в нашето общество, включително в тези в недостойно положение, хора с увреждания и от тук препратката и към различните възрастови групи от библиотечните потребители и към децата.